това да ти покажа как минава един работен ден в PwC. Сигурна съм, че си чувал за PwC. Сигурно обаче не знаеш, че нашия фокус е върху развиването на таланти. Забравих да се представя. Аз съм Сирин и съм един от менторите в програмата ни Workforce of the Future. Тя е насочена към хора с малко или никакъв опит в сферата на финансите и на одита. Нашите ментори превръщат участниците в консултанти от бъдещето. Всеки е разбрал за програмата ни по различен начин. С Теди, например, се запознахме по време на квиз. Аз съм Теодора. Записах се в програмата в момент, когато търсех къде да надградя уменията си и да разгърна потенциала си. В момента работя в една от най-големите аудиторски компании в България и съм още по-уверена в знанията си. Аз съм Радина, завършила съм бакалавър история в Лондон и магистър менеджмент и финанси в Мадрид. Благодарение на PwC прилагам теорията на практика, отношението между колегите и атмосферата на работа ме кара да идвам с удоволствие всеки ден. Аз съм Николай и съм завършил бизнес администрация и икономика. Още от студент следя кариерни събития на PwC. Така имах възможност да се запозная с ръководителя на моя отдел, още преди да започна да работя тук. Така разбрах, че това е мястото за мен. Харесва ми да общувам с хората и работата тук е страхотна възможност за мен. Имам достъп и до различни бизнес сфери. Освен това, тук всеки си има бъди и ментор. Заедно се справяме с предизвикателствата и споделяме успехите си. Ясно е, в PwC действаме като един отбор. Искаш ли да бъдеш Workforce of the Future? PwC те очаква.